Днес ще бъдем спокойни и ще ви представя един автомобил с много звезди, за сигурност, много надежден за семейството. Защото семейството къде обича да ходи? На почивки. На сняг, на планина, на пясък и на море. Днеска ще ви представя семейния автомобил XC70. Како-како, бате-бате, по-скоро лелю-лелю, чичо-чичо. Може да се окаже, че и някои газарчета ги карат. Добре. XC70 втора генерация, защото има само първа, пък се оказва, че е V70, ама е трето поколение, пък се оказва, че е на платформата на S82, платформа P3. Понеже се объркваме какво как се случва, разберете. Volvo XC70 втора генерация е средно голям, семейен, шведски, супер сигурен автомобил, само в комби версия. Ще го познаете по корите, арките, праговете, корите на вратите, на рилингите пише XC, на жантите пише... На жантите... Не мога да бъдем само сериозни с този автомобил. Трябва да се лигаеме. Арки, кори и разбира се, от обикновеното ве, кое? Еми подигната е по-нагоре. Кво се води ли? Води се ушким, че е по-малко от джип, а било по-голямо от обикновена кола. Та обикновена кола си е просто е по-навирена. 4x4, вате-вате. Е, това тука нещо, в предницата е големата иновация. Много умна. Там и на предното стъкло, едни очи, едни сензори, едни датчици, радар детектори, чете предния автомобил, чете къде е колелото. Ако кара някой колело, знае къде се намира. Къде е пешеходец, ако не е много пиян, че той е пешеходец, ако е много... Не мога да тя се чуди какво става. Абе, вие не разчитайте, но тя ще ви пази и се грижи за вас. Сигурна работа. Завиващи фарове. Къси, дълги, халогени, пуска, спира. Фейслифта излиза ушким 2012, обаче всяка година те надграждат. И тая екстра, и она екстра, и това допълнително, и това допълнително, за това, която година ви се падне. Категоричният ушким фейслифт излиза 2012 година, като разликата е в големите хромирани решетки. Тук има повече хром никел и разбира се, това е запазената марка на Volvo, прави по-големи емблеми. Едно време като дете да идеш да чопнеш емблемата, мерак да ти е, да я имаш, защото я нямаш. Сега никой вече не ти пипа емблеми. Големи емблеми слагат, големи. Излиза с два вида окачване. Имаме нормални амортисьори, горе-долу около 200 плюс лева, което не е въобще скъпо. И пише, като ги отворите в програмата, пише Mondeo. Ти да видиш! Другите амортисьори са адаптивни. Адаптивни, но не по височина, а по твърдост. Те са електронни и са малко по-скъпички. Произвеждат се, за момента зависи кога гледате видеото, за момента се произвеждат само от Monro. Обаче един финиш ще ви издам. Ако идете си ги купите от официалното представителство, доста по-скъпи като оригинални, отколкото си ги купите от Monro. А в крайна сметка те са абсолютно същите, защото Monro ги произвеждат за Volvo. Един носач около 300 лева, готиното е, че може да му се сменят тампони и шарнири, което е супер. И диско и накладки. Почваш да четеш и почваш да се смееш. Range Rover, Fortes Max, други Volvo. Нали? Много забавно, изненадващо и накладки. Дисковете са около 150-180 до 200 лева, зависи какви ще поръчате. И около 130-150 лева накладки. Предни и задни, почти на една цена са. Крайна сметка се колебаеме сега, скъпо ли е или ефтино. Волвото винаги е било няколко класи над средната кояние, над Вага, Volkswagen и такива неща, като качество, но пък всъщност като цена е доста близко. XC70 излиза изключително и само 4x4, като тук е основната разлика от първа генерация. Тук имаме вече Haldex диференциал, преди беше 50 на 50. Тук
95% предно и като има нужда, може да прехвърли до 65% на колелото, от което има нужда. Икономия, качество. Браво на Волвото, бе! А най-якото е, че въобще не е страх да се качиме и на високо, защото като се качиме, както знаем, на високото, ще трябва и да се пуснеме. А като се пуснеме, иновацията при XC70 втора генерация е, че имаме система за спускане. Всичко си ни регулира. Кутията си ни задържа, дава си ни работа. Абе, добра е, бе. Айде да слизам. Опа! Аз нямам система за спускане. Да видиме шведското сърце. Почваш да отваряш капак. Не става. Палеца са го сложили, е тук. Не. Почти до фара. Удобно е, ама трябва да знаеш къде е. Демек, трябва си е твой клад. Е, къде се отвори? Големата работа. Почваме с бензиновите, защото дизеловите са по-желани. Ще ви разкажем за бензиновите. Т5, двойка турбо, 5 цилиндъра, стара класика. 245 коня, достатъчно силно, достатъчно здрава, мега здрава. Дет се казва, на плещите си Волвото е изтеглило с тази Т5-ица. Бърза е, безпроблемна е. Едно време ги имаше, дет се казва, от 180, сигурно, та от 300 коня при ерките. С чипове малко, това на вас стигаше от 350 коня и 100 петак як. Такъв хубав звук и толкова въртящ момент, че кърти мивки. Трябва се внимава да не са много километри, турбинки и така нататък. Следващия модел е този. 3 литра Т6. Шестак. Глед, какво става, бе, хора, вие виждали сте? Едно BMW, дец, седи на така, са го завъртяли на така и са му набили една турбина. 285 и 304 коня. Силната версия се допипва. Даже и фабрично става още по-силна колата, над 300 плюс коня. Има и други базики с сложни думички. Много е важно да чуеме тоя шестак, бе. Той петака е един специален, ама... А, на здраве, на здраве! Добре. Трябва да чуеме и отзад. Тихичка, само съска. Стига, мирен, Роки, мирен, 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 мирен. Айде, стига толкова. Тя не мога да я чуеш, обаче кои слушаш една генерация, какво прави? Леле, батко! И имаме 3.2 атмосферна версия, 238 коня, която когато излезна е вече нова и всички много и се кефеха. Тя не е като турбаланите, по-плавна е, по-спокойна е. Той турбаланите не са много резки, ама имат яко сила. Бензиновите стават и на газ. И повечето са на газ, защото ама яко харчене. От друга страна, дизелче. Ей, още не е чул и веднага се появява. Даже и за нови коли. Ей го е. Оп! Докато е нова да се слага, защото после става страшно. Дизелът толкова е як и с толкова дълга история, особено от Д5-цата, дет се вика, откакто свят светува има. 5 цилиндъра, 2.4 дизел. Бате, бате. Волво. Те Волво са толкова сериозни в производството на двигатели. Волво Пента правят и двигатели за лодки, за кораби. Тук не е кораб, въпреки че е малко големшко. Трябва да ви подскажа нещо много важно. В някои от годините, примерно, двойка дизел 4 цилиндра се продава като D3 и като D4. После обаче имаме D4, което е 2.4, 163 коня, 175 коня, 181 коня, D5, вече петак, 185 коня, 205 коня, 215 коня и 220 коня. Много сложно, аз се обърках от толкова много мотори и новия модел. Аз ще ви кажа само кой. Ето 215-ката го дават за супер икономичен, за много бърз и за много приятен. Трябва да внимавате, после ще ви разкажа докато карам, с какво трябва да внимавате, с моторите, с дизелите. Но всички знаем, турбини, дюзи и да не е на много километри. Защото обикновено, като купиш дизел, го караш яката. Нимавайте! Имаме версии с кейлес. Да влизаме без да отключваме.
тия огледала много умни, много специални. Камера отдолу, подсветка, мигач, гледаме да не ги удряме. Ударихме си огледалата, да ги удариш и после камери, работи, всичко отива в кофата. Най-готия плюс, знаете ли кой е? Освен че никой не ви краде Волвото, даже никой не ви пипа и огледалата. Кой ще ти го открадне това, колко във вас се карат? Друго си е на хит петицата да... Жик так, айде! Най-високо ниво на оборудване. Изглежда скъпо. Кафява кожа. Волвото скво е известно с уникално удобните седалки за гръбнака и врата. Специална система при къмшичен удар да не ти се разпилее вратлето. Защото всъщност май не знам колко опасен челен е удар, обаче е много опасен и то отзад. Цялата конзола. Вижте какво става. Тук запазена марка на Volvo. Всичко е направено с формата на човека. Тук му задаваш на климатроника къде да ти духа. Главата, краката, тялото, малки бутончета. При фейслифта даже е променен и лоста, още по-модерен е. Ти е леко такъв прозрачен, като в космически кораб извънземен. Този единственото ме дразни, че като почнеш да включваш, малко твърдо върви. Фордаджийска работа. Имаме по средата навигация, от тук се управлява абсолютно, ето ги, 4 бутона имаме, регулиране на климатроника ляво-дясно, тук са всички екстри по бутоните и почваме с системите за сигурност. Ама много, бей! Имаме да следи лентите, имаме да следи предния автомобил, да ни информира, даже и да спира, там като види човека, човекоподобното или пияницата, имаме парктроник, имаме бутон да ни сваля подглавниците, подгрев на седалки, при някои модели обдухване и от тук регулираме окачването. Премиум саунд музика, Pro Logic, Volvo известно с това, усъгваш и ти пада главата. Да, джентълмен е определено на пътя и е нежен. Беше по-въздресен, другия по-стар беше май. Ама не ги знам. Иновацията при втора генерация XC е, че имаме малко по-голямо разстояние за краката. Браво е. Я да видим тук сега какво става. Има нещо, дето се отключва, заключва. Така да дръпна да видя. Значи, отваряме. Седалката отзад е направена да се дели на 60, на 30, на 40, на колкото искате. Ето, отваряте, ако нещо ще мушкате към комбито. Така. Ето как ви държа, че затваряме се. И сега отваряме и подлакътника, който и той се отваря още на 17 пъти. Към холдър, тук нещо да си сложиме, затваряме. Ето, оп, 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 оп. Айде да видим сега това прословото комби, какво става в него. Големи стопове, при фейслифта вече има разлика в стоповете, още по-красиви, парктроник и е много важно. Тези коли са с много силни мотори, с много въртящ момент и повечето с тях теглат каравани, ремаркета и каквото се сетите. Гледайте да не е такава, защото автоматичната скорост на кутия малко издъхва. Ай, сина му става тежко, много въртящ момент и като е нещо тежко, а тя без проблеми тегли. Гледайте, ако не има теглич, направо ви е супер, а най-хубаво е да има теглич, обаче да не е дърпава. Имаме електрическа задна врата, при фейслифта са ни големи и надписите. Кората са малко, а ви можеш ли да направите нещо, едни релси или сама нещо да прави тук, гледай са. Нещо малко типично вагаджийска работа. По-височка е, но е чисто равна и без проблеми може да се слагат колички, колела на децата и целият цирк на децата. Имаме релси. С едни работи, където да заключваме багажа, имаме преграда, която да не ни се търкалят нещата, много хитро. Имаме зелен кръст, не е червен. Оп! Винаги важи за тегляне, защото винаги ще помогнеш на някой да го извадиш от някъде, ако има нужда. Дигаме и тази кора и отдолу имаме резервна гума писалка. Това е чудесно, затова имаме место и за газово уредба.
Добър ни е багажника, малко не всичко, но може да се спи, може да се почива без проблеми и най-яко гледай сега какво става. Имаш си решетка. Тук като си затвориш, нещо може да си затвориш. Да не идва да те хапа отпред, при едно тъщата може да затвориш. Е, как си изказах, е така бе. Тъщата, как тъщата, защото пред председател е много е важно. Ако тъщата се разбирате, няма да имаш никакви проблеми с жената. Значи, по-добре се разбира и с тъщата, та жената и да те слушат, колко се разбира с жената, защото тя не може да се разбира никога, ако тъщата не те харесва. Затова, вие си имайте решетка за всеки случай, сега кой ще затварате отзад, кой ви се падне. Стига сме бабрили и качулката даже ми е автоматична. Айде ходим да покараме, да го видим какво го фала то толкова много. Директно и да тръгнем през поляната да видим какво се случва. XC70-то в крайна сметка е произведено с идеята да бъде между спорта и сигурността. Караме си тук по снежния път, добре е изолирана, няма никакъв шум. Това, което сме свикнали, дори в големите джипове, да ти скърца, няма такова нещо. Таблото е добре, вижда се чудесно и си изолиран от света. Ето неравности. Не ти се свиди, ако ще го даваш на жена ти, поне ти е сигурно и не се притесняваш, че ще ти вика ела да ме дръпнеш. Както знаем, всички искат дизелче и с какво е известно дизелчето. Всичките, като ги почнем, D4, D5, особено тази D5-ца, тя е толкова известна от дет се вика от миналия век, бе. Трябва да гледаме много внимателно главата. Създават проблеми с главите и най-гадното е, че не могат и да се ремонтират, ами трябва второ потреба върви около 2 бона. Затова много внимайте, майстора добре да гледа какво се случва да не меша водата с маслото и при клапаните, защото влизат клапаните вътре в главата и няма ремонт. Но това е като са на много километри. Затова търсиме дизел на малко километри. Има много варианти на D5-ца. Като ги почнем там от 160 коня, да стигнем до 215. Един и същ двигател с разни различни разработки. Има един фифел, дето всички трябва да го знаят. Като запали колата, може понякога да не може да и се дава газ или нещо да не работи адекватно. Има едно лошче, което струва 30 лева. И много често при D5-цата се вади или се чупи и колата спира да върви, да работи адекватно и си мислиш, че кой знае какво е станало. Много такива идват с проблеми от чужбина и на който му върже. 30 лева и имаш чудесен автомобил. Затова го гледате да не е на много километри, ако може са по 200 000 е чудесно. Разходът обаче за Volvo е типично по-шведски. В крайна сметка, като можеш да си позволиш висок клас автомобил, не трябва да мислиш толкова за разхода на гориво. Малко повече харчат, но за това, което предлагат, са супер. Ако отидем при бензиновите версии, в момента караме самолет. 3000 кубика, турбо. Може да дадеш газ и да усетиш нютони, как те бутат. Километражът така бързо се завърта, обаче вътре ти е спокойно. Защото идеята на колата е да ти е спокойно. И собственика, понеже дойде на поляната там да не мръзне, решихме да го вземем с нас, да понеже мотора е тройка турбо и всички викат, гледай колко ще харчи, Ами не харчи малко, на градско по каталог го дават 14 и малко, реално под 16 не слиза градско. Извън градско, 16 на 100. Извън градско много зависи от начина по който караш, аз специално карам по-спокойно. Некъде около 9. А на гъщица нещо? Аз много мразя газови уредби. Е, аз па много ги обичам. Знам. Значи личен избор, бе, личен избор. Който както му е кеф, така ще му харчи. Имаме доста скоростни кутии. Имаме 5 и 6 степена механична, като имаме 2 6 степени механични. Имаме и 3 автоматика. Имаме 6 степен автомат Ford. Имаме 6 степен автомат. Ай си, разбира се, японски, и имаме и 8 степенна кутия. Като цяло автоматите са здрави и надежни, обаче щупат ли се с покрани работата, по-скъпи са за ремонт от вага, винаги са с плани 500-800 лева, горе-долу един ремонт около 2 бона. Цените между 11 и 40 бона,
зависи сега дали ще търсите фейслифтова, с какви екстри ще я намерите и как ще ви е поръчена или както ще ви се оцели. Дизелите горе-долу за около 15 000 лева вече може да намерите доста добър вариант. Обикновено ги купуват да се карат и да са на много километри. Затова внимателно. Но пък имате плюс! Тези коли в чужбина се купуват от въздържани, от възпитани семейни хора. Което е готино, защото това дава знак, че е добре поддържана и адекватна колата. А, нещо ми свети и ми писка. Умна бе, казва ти сега, че напускаш лентата. Ма това ще ти го казва, като имаш маркировка. Ако си България, къде те, маркировка, реба ти казва нищо. Имаме система, която ни подсказва за мъртва зона. Хоп, идва кола, да не изпреварвам. Хоп, отдясно, тя като дискотека бе, всичко ти подсказва. То дали ще ни удари? Не. Ето, веднага почва да ни съобщава, един излиза тука така рязко, напускаш лентата, дистроници, раути. Дадения екземпляр е малко по-различен, защото има доста модерни думички тук. Какви са думичките? Ниво на оборудване Sumo, по-стар пакет и мотора, който е T6. Това я прави доста по-различно от повечето. С тия всичките модерни думи, каква мощност имаме? В момента мощността е 329 коня, фабрично е 304, All-Star пакета дава 25 коня отгоре. Нивото Sumo на оборудване по-скоро касае интериора. Sumo карате? Добре, кефи. Силата ѝ е тук. Караме си в поленцето, вози плътно и си викаш, що да не фана да ти дам малко газ. А как седи плътно? Абе, силата да питаш мене най-много е в асфалта. Абе, да ти кажа, дава ти го и че тук на снега е добре. Освен, че трябва да ни харесвате като предаване, трябва да ни харесвате и във Фейсбука, в Инстаграма и в Ютуба, там има да ни харесаш. И да фанете да си вземете такава бричикарта, защото ще пестите с нея, защото е карта за отстъпка. Ей, худам, аз трябваше да ви кажа и финала за Волвото. Финала е много прост. Думичката комфортно. А отивам да си карам, а знаеш къде се кача? Там чак, там искаш. Колата за всяко време. Даваш я на жена ти и не мислиш, че ще ти звъни, ти вика закъсаха. Ако ти извънне и ти кажа, че е закъсала, или ще е с финансите, или колата ще е некъде. Там сигурно некъде ще е качила. Хай! Здравейте отново, господин. О, ите, здрасти, бе. Тайнственият собственик да го видиме най-накрая. Обикновено аз си те представя в черна S-класа, черни стъкла с 22-ки. А ти чичарско Вово, що е човек? Чичарско е, така е. Значи, съгласен съм с това. Всеки човек иска да каже нещо на околните с колата, която има. Може би по тази причина продавачките фантастико не си взимат G-класа. Началните учителки много редко мога да ги видиш с Nissan GTR. Аз реших да си взема тая. Нищо не искам да им кажа. Това, което искам да им кажа е бе. Крайна сметка Volvo XC70 иска да каже точно това. Спокойствие, комфорт и да не те занимават с глупости. Точно така. И още нещо. Много ми харесва вашето предаване. Много голям фен съм ти. Мерси. Обаче, айде да си ми върнете колата, защото ми трябва вече. Оф, уверено ще трябва. Ама на мене ми харесва, човек. Виж, стана ми приятно, така не ме натоварва, че ми е готин, кога си се подвозвам. От време на време ще моли да я взимам. Няма никакви проблеми, знаеш, за вас винаги. Айде, бъде.